най-тежко на младежите. Сега се връщаме у нас, за да ви разкажем за едно необичайно хоби на мъж от Търговище. От 15 години той събира мини колички. В колекцията му има стотици модели, някои от които са уникални за България. Когато е само на 7 години, Петър получава първите си колички. Започва да ги събира като играчки, но с всеки изминат ден търси все по-интересни модели. Абсолютно задължително е този модел да е качествен, да е добре направен, изработката да е детайлна, да могат да отразяват максимално истинската кола, която е на пътя. Количките на Петър са от всички краища на света. Най-ценните му придобивки са спортните модели, които са точно копия на автомобилите от рали шампионата. В колекцията е оригинална серия на Subaru, от която в целия свят има само 2000 бройки. Може би от такава степен съм маниачен, че в момента обръщам много по-малко внимание на автомобила си, който шофирам, отколкото на автомобилчета, които събирам в колекцията си. Разбира се, прекарвам значително повече време пред компютъра в търсене на новия модел, отколкото по колата, отстранявайки поредния дефект. Според специалистите, ако Петър продаде колекцията си от мини колички, с парите може да си купи чисто нов Мерцедес.